Здравейте, приятели, добре дошли в поредният епизод от нашата PES кариера. Много се извинявам, че напоследък нямаше достатъчно вида от PES, от FIFA, като цяло нямаше достатъчно вида. Искам да кажа следното нещо. Нека съберем първо 2000 харесвания. Очаквам ви в коментарите за вашите мнения и предложения и наистина ми се извинявам. Просто голяма част от времето ми и от енергията ми беше заето от Ultimate Team, именно от Weekend League, Weekend League, Division Rivals и глупости и така нататък. И така, приятели, преди да започнем това видео, с Logitech ще разиграем една страхотна коледна игра. Почти е коледа, няма сняг, но ние сме тук, за да ви подарим един продукт. Този продукт обаче трябва да малко се потрудите за него, така да се каже. Ще оставя линк за DesktopPGS продукти на Logitech, всъщност вие може да влезете и да ги разглеждате. Опитайте се в коментарите да познаете кой е този продукт на Logitech, опакован тук, и имате голям шанс да го спечелите. Утре, неделя, ще го разопаковаме в следващото видео, когато между другото утре ще има видео с Баба Драфт, много се кефа, ще видите най-накрая вече, че от много време не е имало. Но да, опитайте се да познаете кой е този продукт, един от вас ще има възможността да го спечели. Приятно гледане на видеото! Добре дошли, приятели, за поредната среща от националните, така да се каже, приятелски матчове. България срещу Финландия в един матч, който трябва най-накрая да вземем поне една победа. Виждаме нашия състав, смятам, че в този матч сме абсолютно титулярно насочени и играем с абсолютно всички титуляри, но все пак, нека видим какво ще се случи. Почти сме на прага на трансферния прозорец. Време за химните на двете страни. Мале, гледайте феновете! Вау! This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here. Айде, момчета, натискаме много сериозно. Малко странно, държа се за сърцето с екип на Paris Saint-Germain, ама да речем, че няма как, трябва да имам някакъв вид на футболен фен, поне с тая тениска, да не съм с някаква безцветна тениска, грозна, така да се каже. Нашия състав го видяхте току-що, Бодуров играе, Десподов играе, тук става на Финландия, между другото. Те има пуки на върха на атаката. Еременко отдясно, може би двамата най-сериозни, така да се каже, играчи в състава на финландците, като Храдецки е резерва, между другото, в този матч, което значи, че те са без титулярния си вратар. Време е да започваме! Харесва ми, че в PES трудно се вкарва гол. Безспорно мачовете се получават наистина доста оспорвани, предимно 0 на 0. Имахме едни мачове 4 на 3, имам предвид. Случват се такива мачове, но както виждате и в реалния футбол, мачовете предимно са 0 на 0, 2 на 0, 1 на 1 на 0. И така нататък, стават тегави мачове, мачове, в които се решават мачове, които се решават с по едно-две попадения или с по едно-две положения, създадени пред тайната врата. Така че не смятам, че ще е много забавно, но тук вече лошото става за нас. Не смятам, че ще е много забавно да се вкарат по 30 гола, бате. 1-0 за Финландия в 41-та минута на матча, никаква логика в цялата история. Цял матч контролираме играта, цяло първо полувреме и в крайна сметка финландците откриват в 41-та минута. Тук е имало някаква сериозна грешка, това кой е, това Десподов ли е всъщност, не съм сигурен кой е. Нека видим обаче гола на финландците, не успяхме да го видим. О, майко мило. Майко мило, каква грешка в защита. Ужасна грешка в защита. Шанс сега за мен! Добре, ударих тази топка, бе! И това е гол! Гол за България! Ивелин Попов изравнява на Финландия в този много важен момент след моя страхотен изстрел! Не беше най-точният изстрел, имам преди във ъгъла, обаче определено изненадах вратара тук и ето как България с първия си удар към вратата изравнява резултата. Ивелин Попов засича топката на празна врата. Ще успеем ли да се върнем в матча? Нека видим отново това положение. Тук и поисках топката с гръб към вратата. Получих я. Обърнах се. Мале, прехвърлящ удар направи, да. Точно така. И Велин Попов изпревари защитата на финландците. Нека видим отново положението. Пасте към мен. Овладях топката с гръб. Удар. Малко затрудних вратаря определено тук. Гол за България. И Велин Попов. Предпазваме сменът.
Да. Галабинов влиза на мое място. Мача един на един между България и Финландия в един матч, който малко нещата не вървяха толкова добре. Два удара имаме ние, един точен. Финландците малко ни поразцепиха от удари между другото. Играч на матча е Пухампало от състава на Финландия. Аз пък съм с оценка 6.5. Да, отново за първен път не направих лош матч. Галабинов влезе, все пак това са приятелски матчове. Надявам се малко или много да спрат да ме сменяват всеки матч в 50-та минута, защото не е сериозно. Но ето го нашия футболист, не сте го виждали от доста време. 4 матча за България имаме, 0 гола за жалост. Това е положението, не е никак лесно, трудно е, не играе с бърз нападател, само да ги надбягвам. Но ето че следващия матч е с Аякс и той е за купата на... Той е за купата на Холандия и играем с състава на Цволе. Предполагам, сега ще видим. Предполагам, започвам този матч. Да, остава да не започвам този матч. И е време да започваме, защото ни пред... На Вено. Предстои наистина тежък матч. Добре, лоши приятели на... Това всъщност не е Амстердам Арена. Добре, тук ще играме явно този матч за купата на Холандия. Това е матч от, предполагам, вече от 8-ми на финали или от 16-ти на... Знам ли от какъв е този матч, от кой е. Няма никакво значение. Важното е да се вземе матч срещу Вено, защото определено напоследък не се представя по най-силния начин. Ако сте забравили, гледайте старите епизоди, последния 1-2 епизода. Наистина малко ни прибиват ни, но ще видим какво ще случи в тази среща. Време е. Добро центриране сега! Как се разминах с тази топка. Але, как се разминах с тази топка. Нека се пак видим на повторението. Няма засада определено. Пасмо сега на... това го видяхме от... това го видяхме от близо, между другото. Страхотно положение за състава на Вено, което между другото Унана спасява. Някакви нарушения се случват, явно. Ти взехте ме намериха, бат, ти утли си. Аре, сега тичайте малко, момчета, включете се, бе. Гледайте го толкова прави, бе, човек, бе. Абе, защо, бе? Пак дълга топка, бе. Не... Абе, какво става, бе? Абе, хора, някой, който игра наистина пес доста време и сериозно, ще ми обясни ли какво се случва в тази игра. Всеки матч, във всеки един матч, със всеки един отбор, с който играе, играят по абсолютно идентичен начин. Цял матч безмислени подавания и някакви дълги топки. Защо? Удар от моя страна! И той е доста опасен. Трябва да се бият някакви удари, че няма какво да стане. Те моите по никакъв начин не ни подават. Ама по никакъв, разбирате ли. По никакъв начин бате не ми подават топката. Бутат се цял матч. Той е нормално, тук ме прибиха, да. Аз това... Сега ще ме сменят. Не ме сменяват. Аз играя Target Man. Сега ще ме сменят, предполагам. Аз играя Target Man. И когато съм Target Man, някак си не ми отива да се връщам на центъра и да им искам топката. Разбирате ли? Някак си това нещо не ми отива. И ми се струва, че трябва да се случва, за да мога да... се може да игра да върви нормално. Аз не виждам лойка в играта на съотборниците ми, където и да играя. Те тичат и се блъскат в противниците. Тичат само направо, излизат в тъдж, в аут излизат. Матчът свържат по 0-0, ако аз не съм пипнал топката цял матч. Разбирате ли? Нямаме един удар нормален от нашите хора. А не разбирам, да. Предполагам, трябва да участвам в играта. Да, предполагам, че е добре да го правя. Ето виж, сега ще вкарат гол. Не можах. Предполагам, е добре да го правя, обаче... Некак си е лишено от лойка с цялата история, разбирате. Ако трябва да ме търсят само мен с пасове. Гол! 1-0. Кой е това? Зиеч. Точно така, браво. Каким Зиеч, страхотен. Ето, гледайте моите как се подават, като не са на терена, бат. Гледайте какви пасове се дават, гледайте как играят, колко бързо играят. Пак, бам, бам, бам. Браво, Зиеч, браво, момче. 1-0 срещу Вено. Най-важно отбора е да бие, обаче. И така, приятели, добре дошли.
Краснодар срещу Аякс в поредната среща от груповата фаза на Шампионска лига. Надяваме се в тази среща да играем малко по-нормално и да има малко повече положение за нашия отбор. Краснодар са един наистина сериозен състав от руското първенство, от Русия и смятам, че ще ни се опънат доста сериозно. Надявам се да вземем победа, защото доколкото си спомням от Челси загубихме и направихме фикс вече, не си спомням, беше преди доста време. Надявам се да успеем да вземем тази победа и да се изправим малко по, така да се каже, нагоре в групата, да влезем малко по-нагоре в групата, за да можем да се класираме на осми на финалите, където може да срещнем отбори като Барса, като Реал, като не знам си кой и така нататък. Време да започваме, защото ни предстои тежка среща в Шампионската лига срещу Краснодар. Ще няма да тичам като е нормален бат. Ако искат да играме, да играме. Ако не, да приключваме, имам предвид. Аз ще стоя там, където ми е позицията. Аз няма да се връщам до нашото наказателно, че да изнасям топката, защото нашите футболисти не могат да изнесат, разбирате ли? Са пак се забие тук и пак се бута в другите. Сега мой удар! Най-накрая ме намериха бата един път, ти лут ли си? Най-накрая вързаха три паса тия човек, все едно играм в детската градина, разбирате ли? Ето ги пасовете, не било толкова трудно, бате. Не било толкова трудно. Добър удар направих тук между другото. За да вкарам голове, като типичен централен нападател, а именно тип таран, таргетмен, аз трябва да имам пасове към мен. Ето го, намираме сега тук и удар от моя страна! Играта спасява става на Краснодар. Първото ни, единственото ни, добро отиграване, отново мой удари, отново пропуск левия крак този път. Единствените ни нормални отигравания, баше го момент. Браво, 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 е това беше страхотно. Ева, ева, отново бях намерен, това трябва да е корнер между другото. Не е корнер. Трябва да спра до тук епизода. Искам да ви питам няколко неща. Някой ще ми обясни ли защо по този начин играят и защо не искат да подават, да разиграваме топката. Не го разбирам това, бе, не го разбирам. Тичат направо и се бутат в противниковия отбор. Защо го правят? 0 на 0 между Краснодар и Аякс. Ние не имаме 10 равенства подред, разбирате ли? Ние имаме 10-15 равенства подред. Това ще бъде от този епизод. Наистина ви се извинявам, че е толкова кратък. Ще продължа да цъкам, но ако може някой, който е по-запознат с тази игра, да ми обясни защо по подобен начин се случват нещата в нея. Изключително неадекватно се държат съперниците. Не съперниците, а съотборниците ми. Не мога да създам бате едно положение. Аз ще се върна да игра кам, аз ви казвам. Аз бях Перси. Надявам се да ви е харесал. Може, не се знае, може да се върна и да запиша след това още малко мачове, но в крайна сметка два мача стига, защото наистина ми дойде малко повече. Дано намерим решение. Пишете в коментарите, за да мога в следващите епизоди да играя по-нормалната игра. Моля ви.